получава топката в наказателното поле и завършва покрай вратата. Струва ми се, флагът на арбитъра ще бъде вдигнат в този момент. Това обаче издава ясно начина, по който Тодор Янчев иска неговия отбор да играе. Двойното подаване с Евертон се получи по превъзходен начин и Ел Джемили сега тръгва срещу цялата отбрана на съперника. Хубав пас, Алекс Колев, който стреля в далечния ъгъл, спасяване. Стига до избитата топка, след това праща прострелно към далечния ъгъл. Така както преди малко Брайан Перея отне от Марин Петков и сега този финт на Цунами бе тромав. Евертон има подкрепата на Майкон и Марин Петков пред себе си, удар в средата на вратата. Имаше и рикошет, което означава 1-0 за Левски. 4 минути преди края на първата част. Евертон иска този гол за себе си. Начина, по който Евертон овладя и влезе навътре. Марин Петков може би бе оцелен в гърба. Майкон. Комбинация с Алекс Колев. Иска дуспа Алекс Колев. Играта продължава. След това удар на Марин Петков в близкия ъгъл. Брайан Пере. Топка на близката града. Вандеркамп пропуска да засече. След това Марин Петков с акробатично изпълнение и решението на Кристиан Колев е за непряк свободен удар в полза на гостите от Враца. Изключително неспортсменско действие на Майкон, без топка, изрита. Кондраков и със сигурност трябва да получи жълт картон заради реакцията си. Украинеца най-вероятно също. В никакъв случай не го извинява още веднъж. Ето това второ посягане бе абсолютно изцялата страна. Родения в Париж футболист центрира на главата на Алекс Колев. Страхотно спасяване. Сбъркване пред вратата на Федерико Бариос. Удар от разстояние на Майкон, рикошет и още един корнер. Сега добро разиграване за Ботев Враца. Брайан Перея връща топката. Спасяване на Пламен Андреев след този недостатъчно добър удар. За врачани дойде през 2019. Сега възможност да Фадига. 2-0 за Левски. 66-та минута на двобоя. Току-що появиля се на игрището Асими Фадига. Още един път Джават Ел Джемили получил свобода и сляза от лявата страна с центриране към линията на вратарското поле. Без затруднен месипието му сока тук от присъствието на Мустафа Сангаре. Не изчисти по най-добрия начин топката, която центриране от Ел Джемили, което не доведе до желания резултат. Сега обаче грешка на Бубакар Траоре. Страхотен удар в далечния ъгъл на Ел Джемили. Левски ще спечели тази среща, това вече. Грешката тук е на Траоре, който не знаеше от коя страна ще бъде атакуван. След Алдаир сега получава отдясно, оставя топката за Фадига. Елегантно обръщане, удар с левия крак на Асими Фадига. Още едно великолепно попадение. Остави с огромна лекота зад себе си. Отчаяния шпагат